Знаеш ли какво е гайно, братле? Гайнокамастията е заболяване, което го имат над 60% от тинейджерите по света, не България, по света. Гайното е буквално цици, братле. Гайнокамастията е заболяване, което се появява, когато имаш достатъчно нисък тестостерон и достатъчно висок естроген, че ти пораснат шибани цици, братле. От всичките те лайна и питня, които си пил и си ял, братле, че ти растат курвенски цици, братле. Това е заради шибаните навици, които всички имат и шибаната пропаганда, която се върти, че е много полезно да си биеш маламашки по цял ден и колко беше 28 пъти трябва да изхвърлиш семето, че да имаш случайно ще ти се намали риска да имаш рак на простатата, брато. Разбираш ли за какво ти говоря? А това е пълен ташак. Как си мислиш, че преди, като сме били на война, сме спирали така по средата на битката да си набием по една маламашка, случайно да нямаме рак на простатата? Пълна просотия. Знаеш кое е най-забавното? Че в старата ти генерация, говоря за баща ти, никъде тогава са нямали гайно. Говоря за някакви малки проценти. Буквално са имали двама-трима в едно село, брат, са имали гайно. И това е, защото са били пълни путки и те са били отрепката на цялото общество. Тогава са яли чиста храна, хубава храна. Пили са хубава чиста вода, която не е пълна с химикали и с естроген. Сигурно се чудиш защо те са имали такъв тестостерон, а ти си в момента нямаш абсолютно никакъв. И ти растат цици. Може да не ти растат, но ако продължаваш така, ще ти пораснат, гарантирам ти. Например, лош навик да си набиеш една маламашка преди да си легнеш, брато. Като една малка маймунка и да станеш като един кастриран хамстър. Това е масово, брато. Буквално ставаш като кастриран хамстър. Защо мислиш, че кастрират мъжките кучета? Защото стават прекалено агресивни и стават прекалено диви и не могат да ги удържат стопаните им. Защо мислиш, че ти пробутва този рак на простатата, брато? Защото не могат очевидно да дойдат да ти отрежат топките и да те кастрират ръчно и затова ти слагат естроген в храната, във водата и ти каза, че е много приятно и е много добре да си слезаш чувствата и да правиш това, което искаш да правиш и да си много радостен и на майка ти. Правят го да могат да те кастрират химически, да станеш като един хамстър, който няма топки и се чуди по цял ден какво да яде и какво да пие. Когато един мъж не си изхвърлил семето от доста време, той става много по-силен, защото нещо в мозъка му, когато е бил пещерняк, кликва и му казва тялото, че трябва да отиде и да намери шибана жена, да е бе. Но очевидно не може да го направи, защото тестостерона му е нисък и е прекалено слаб, за да надвие опонентите си, другите мъже в племето. И затова тялото го хака с тестостерон, за да стане силен и да привлече женска, очевидно. Но когато всеки ден го изхвърляш това семе, какво става? Тялото си казва: о, брат, аз съм перфектен, бе. Аз всеки ден спа с по 10-20 жени. За какво ми е да хакам повече тестостерон? За какво трябва да хабе енергия, че да се храна с тестостерон още? Точно това става буквално и си лягаш и та нема бата. И точно за това, като свършиш, ти като един парцал на леглото и лежиш и те нема никакъв. Както не слуша кучето и го кастрират, така ти, може би, ще спреш да слушаш и затова те да са уверени, че ти ще слушаш до края на живота си и те решават да ти пробутат пропагандата, че трябва да си биеш чеки, да ти пробутат естроген във водата, да те хранят с лайна и всякакви други тъпоти и да те направят дебел свиня с цици, която постоянно играе Майнкрафт и Фортнайт на компа си и лежи по цял ден и не става нищо за него и е пълен консуматор и затова просто не става нищо от него. Виждаш ли връзката как е? Какво си мисли, че е правил един пещерняк сутрин? От какво го е събудил пещерняка? Тя сигурно си кажеш: не ми говори за пещерняци, те пещерняците са на майка си в газа, кога са били, ние сме хора, те са пещерняци. Хората и пещерняците са едно и също. Буквално и двата вида сме Homo sapiens и те са хора в най-чистата си форма. Те са по-хора от нас. Не сме еволюирали за 3000 години, разбира се. Няма как да стане. Така че, колкото сме ние хора, толкова са и те. Даже те са повече хора от нас. А ние в момента сме хора, ама не баш. Как ти го обясня? И затова ти дам пример с тях, защото те са живели перфектния начин на живот за човешко същество, без дори да са го искали и да са го мислили. Затова ти дам пример с пещерняка. Добре, той се събуди от слънцето, защото му е светил в очите, защото е спал в някаква пещера, не знам, на земята, е спал някъде в листата. И като се събуди от слънцето, първото нещо, което му виждат очите, е слънцето. За милиони, хиляди години се е случвало това. Първо сме виждали слънцето сутрин. И какво се случва от тези хиляди милиони години еволюция? Какво си мислиш, че става, като те набутам
след тези хиляди милиони години еволюция със слънцето в очите сутрин, като те набутам в един кашон, наречен къща, служат едни прозорци, които не позволяват слънцето да те грее с пълния си потенциал. Какво мислиш, че става? Тялото не знае какво се случва. И какво става? Тялото започва да произвежда по-малко тестостерон, започваш да си по-нездравословен и по-unhealthy. Затова е много важно сутрин рано, като се събудиш, да отидеш, да отвориш шибания прозорец, брато, да си прокараш главата отвънка и да броиш до 60, гледайки в небето, не в слънцето, защото ще останеш без очи. В смисъл, няма нужда да ти го говоря това. Може и слънцето, ако гледаш, ако си малко по-така, малко по-специален. Светлина от слънцето да ти влезе в очите, разбираш ли? Да дадеш сигнал на тялото, че е ден и да се събудиш. Ще видиш, че не ти трябва никакво кафе, никаква храна, никаква вода да се събудиш. Просто трябва да поседиш точно една минута. Да погледнеш малко красивото небе, което Бог ти е дал. Да дадеш сигнал на тялото ти, че е ден. Да си напълниш очите със слънчева светлина. И в този момент ще разбереш колко по-силен и мощен ще се почувстваш. Само те 30 секунди светлина. Това са най-малките неща, брато. Това са най-повърхностните неща за тестостерона и за отровата, която ядеш и пиеш, което по-нататък в други видеа ще кажа как да разкараш и да станеш peak human, най-добрата версия на себе си. Това са най-повърхностните неща, брато. Аз затова съм направил този канал, отново да има силни мъже. Навсякъде по света са ползвали шибани пушки и са се предавали, когато вече станат без патрони и нямат оборудване. Само българите сме целили с камъни и с труповете на собствените си братя, врага, да може да си запазим държавата. Не знам дали това ти говори нещо за България, ако не се застрели между очите. Ако да, ме последвай, защото ще има още много такива видеа. И дори не съм си довършил скрипта. Имам толкова много неща да говоря още. Обаче видеото ще стане 30 минути след малко. И се е бал майката. И не забравяй, брато, да стоиш здрав и силен. И да не се предаваш на никаква цена. И ти пожелавам този ден да ти е отвратителен, да имаш ужасен ден, да имаш най-неприятният ти ден да бъде днес, защото болката те прави по-силен. Не го забравяй. И това от мене. И стой силен, брато. Ай, чао.